Здравейте! Днес ще си говорим за алелопатия, съвместни насаждения и сеитбообращения. Всъщност, първата лекция включва увода и сеитбообращенията. Така, това е всъщност началото на модул 2. Интересна е темата, действително харесваме много и чисто личен интерес имам към тази тема. Във времето правих наистина доста експерименти. Така или иначе, нещата съм ги пресяла, сложила съм ги в тези две лекции. Така че стартираме. Всъщност, в природата съществува един прекрасен баланс, като че ли в дивата природа всяко едно нещо, всяко едно растение, защото говорим за растения, разбира се, всяко едно растение си е на своето място. И фактически една гора, една горска поляна, тя си е една самостоятелна, балансирана абсолютно система. И там нищо като че ли, дори на пръв поглед, нищо излишно няма. А природата така прави нещата, че всичко да си е изначално, да го наречеме, балансирано. Фактически, понеже ние ще създаваме една зеленчукова градина и евентуално една овощна градина, това е нещо изкуствено. Това е нещо чисто човешко, създадено от нас. Всъщност, ние, като създаваме това нещо, едва ли бихме могли да го създадем толкова идеално, както е в дивата природа, действително. Но бихме могли да речем, поне да се постараем. Така да си подредиме нещата, че така да вървят растенията едно след друго в лехите и така да ги слагаме заедно, така че те да не си пречат най-малкото. А пък вече, когато вземат да се научим така да правим нещата, че и да си помагат, това вече е и идеалният вариант. На практика, растенията наистина във всяка една система, включително и в нашата зеленчукова градина, си взаимодействат. Като става дума не само за чисто химически взаимодействия, но и за важни биологични ефекти. Всяко едно растение, където и да е поникнало, то създава една комфортна среда около себе си. Имаме различни отделяния от различните части на растенията. Тръгваме от корена. Най-напред растенията отделят от корените си баластни вещества, разбира се, което е предполагаемо. Но, освен тези баластни вещества, има отделяния различни от баластните вещества по време на екстремна ситуация, когато растението се разболее, страда, някой почва да го изяжда отгоре или му е прекалено студено, нещо не му пасва и в околната среда също. Освен това, растението отделя баластни вещества, не точно баластни вещества, в почвата, но и вещества в отношенията си с симбионтите си. Това са нещо като резервни вещества, като разбира се там имаме обмен с симбионтите. Също определени вещества се отделят и при нападения, да речем, от вредители. Така че голямо разнообразие наистина от коренови отделяния. Разбира се, има отделяния и от надземната част. Най-малкото, когато завали дъжд, отмива от листата определени вещества. Другото, което е от изпарение също се отделят определени вещества около самите растения. Плюс това, като опадат листата, също отиват определени вещества в почвата. Така че имаме ги тези отделяния, имаме една зона около самото растение, в която то оказва влияние. И се създава собствена зона на комфорт наистина. Така. И всъщност идеята е събрана в думичката алелопатия. Алелопатия като термин отначало възниква, значи страдам заради някой друг. Чисто приведено,
Така че това е първоначалното значение, но в последствие терминът се видоизменя и всъщност сега в момента това се възприема като алелопатия да означава взаимодействие между растения, които се слоса на едно място. Най-общо казано. Фактически, разбира се, има голямо разнообразие от такива взаимодействия. Ще дам пример с ябълката, едно много интересно дърво. Най-вероятно доста хора са чували, ябълките отделят етилен. И когато са и самите дървета ябълковите, и когато ябълките са оттатък в склада, сложени за съхранение през зимата. Този етилен е определящ за това кога ябълката ще цъфне, кога ще прецъфти, кога ще направи заврази, кога да почнат да окапват плодовете, кога да окапят листата. Интересно растение са ябълките. Значи, между другото, старите хора знаят за ябълките и още нещо. Там, където е имало старо ябълково насаждение, не се слагат млади ябълки. Тоест, има ги специфичните коренови отделяния, които биха потиснали развитието на младите дръвчета. Като тук не става само дума за изчерпване на определени хранителни вещества, но става дума и за определени отделяния.